Добро утро! Много слънчеви часове ще има през почивните дни, но и много валежи и гръмотевични бури. Предупреждение за условия за значителни количества и локални градушки обявено днес в цялата страна. Максималните температури ще са между 20 и 25 градуса. Ще духа слаб в Източна България и на морския бряг умерен вятър от север-северо-изток, който по време на гръмотевичните бури временно ще се усилва. В близките часове на места, главно по южното Черноморие, видимостта ще бъде намалена, а около и след обяд и там се очакват валежи, придружени от гръмотевици. Температурата на морската вода от 16 до 18 градуса. Вълнението на морето ще остане слабо. В планините по-добри ще са условията за туризъм преди обяд, когато ще има и повече слънчеви часове. Но и там на много места се очакват проливни валежи и гръмотевични бури. Ще духа слаб до умерен североизточен вятър. Интензивни валежи от дъжд ще има и в много райони от Балканите, Апенините и Пиренеите. Дъждовно и ветровито ще бъде на Скандинавския полуостров. У нас и утре времето ще остане без промяна, но очакванията са през новата седмица вече да има повече слънчеви часове, а температурите слабо да се повишат. Това е прогнозата за времето. Останете с деня, започва и Георги Любенов.